Радио ФМ Плюс с още по-добра музикална селекция по случай своя 21-и рожден ден и с брилянтни идеи за забавление. Говорят за бира-понг си говорим днес заедно с Галина Ангелова, вице-президент на Асоциацията по бира-понг, и Слави Митев, парти менеджер и студентски координатор. И двамата можете да обяснявате правилата на бира-понга. Всъщност стана дума, че това е една сравнително дълга маса. От двата края са двата отбора или индивидите, които се състезават помежду си, и пред всеки има 10 часи, разположили пирамидално. В парти варианта пълни с бира, в състезателния или в детския, съответно с вода или соки. Така. И. Харесвам индивидите. Виж как ги съкратиха. Значи, принципно, преди да започне играта, трябва да се хвърля за топче. Какво означава това? Кой от двата отбора започва първи? И двата отбора хвърлят по едно топче, този от двата отбора, който вкара, получава правото да играе първи. Ако никой от двата отбора не вкара, или ако и двата отбора вкарат по едно топче, се хвърля зитора. И тогава вече започва същинската игра. Когато са двама души в отбор, т.е. когато се играе отборно, първо хвърля единия, след това хвърля другия. Никога единия два пъти последователно или другия два пъти последователно. Идеята е да се редуват. Идеята е всъщност топче да каже плюк в някои от чашите с бира. Е точно такава, да. И да опръска така добре хората. Чак до пръскане не мисля, че се стига, освен ако някоя от чашите не бъде обърната, нали, защото и това се случва. Или ако играем с баскетболна топка. Да, примерно с баскетболна директно се едно боулинг играем. Идеята е кой първи от двата отбора ще отстрани всички чаши на противник. Защото, вкарвайки топче в чашата, тази чаша се взема от масата, изпива се течността, която е вътре, в случая бира, защото играме парти бир-понг, и тая чаша се маха от масата. Парти бир-понг, общо взето идеята е леко да се хлъзнете, в смисъл леко да се опияните, за да ви се разтури мерника. Това ли е идеята? Напротив, искам да кажа, че имаме играчи, които колкото по-напред минават в турнира, колкото повече бири са изпили, толкова по-точни стават. Това е невероятно. Между другото, аз когато го гледах, тъй като става страшен купон, нали, всичко това, което в момента слушате, си го представете няколко маси, които са подредени една до друга, всичко това са отбори, които постепенно отпадат, нали, остават до края все по-добрите и по-добрите, да ни страхотна музика. Не знам, Слави, музиката е специално. Винаги ли трябва да е рок, защото аз това, което съм виждала, е рок? Значи, музиката не е задължително винаги да е рок. Сега почваме да вкарваме и хип-хоп, и поп, и R&B, но се въздържаме така умело от чалгата, нали, не по дискриминационни причини, а поради, така да го кажем, лични убеждения. Да. Морално се противоречи чалгата с благотворителността, така да го кажем. Добре, сега каза една много важна дума, тя е благотворителност. Преди малко пък Галина всъщност ти каза, че вход от 5 лева е благотворителен. Точно така. Каква е каузата, която винаги свързва бира-понга, играта и състезанията с едно определено състояние, бих казала, защото това не е болест? Истината е, че Българска национална бира-понг асоциация е създадена точно с цел да работи по една определена кауза. Тя е помощ на деца с синдром на Даун в България. Ние с президента на асоциацията Горан Илчев дълго време се чудихме точно какво да правим, какви мероприятия да създаваме, за да събираме пари за децата с синдром на Даун. И в един момент ни дойде идеята, че ще се занимаваме с бир-понг, тъй като играта е изключително атрактивна, много разтоварваща, хората страшно много се забавляват. И в същото време те идват с ясната идея, че помагат на деца с синдром на Даун. Защо точно деца с синдром на Даун? Защото аз имам дъщеричка, която е на 7 години, първи клас, казва се Ванеса, тя е с синдром на Даун. И израствайки моята Ванеса, аз съм видяла не малко трудности, не само в отглеждането на едно по-специално дете, но и в това как, примерно, отиваме в болница, тя е с висока температура и отсреща получаваме отговор: съжалявам много, но ние нямаме специалисти и не можем да обърнем внимание на детето, което е скандално. Адска безумица. Това е скандално, некомпетентно, защото това случва в здравно заведение. Точно така. Да, в здравно заведение на мене ми казват, че няма специалисти, няма лекари, които
лекуват хора с синдром на Даун и на моето дете в този случай не може да бъде помогнато. Наистина е скандал. Което е страшно. Не знам дали е скандално, но е страшно. Не може да бъде отказвана медицинска помощ или каквато и да било помощ, на който и да било човек. Именно. Добре, продължаваме да си говорим след малко за децата с синдром на Даун и за това как тази прекрасна забава и уникален спорт им помагат. Музиката, която не просто слушаш, а истински харесваш. Радио FM+. Винаги най-добрата музика. Говорим си за една 70 годишна игра, колкото и да не ми се вярваше, се окаже, че бира-понг, състезанието, спорта и играта са всъщност на 70 години измислица на американските студенти. Да, нали, Колежани. Тъй като общата е свързана с целене на чаши с бира и с пиене на бира, всъщност току-що Слави ми обясни, че тяхната бира е към 1,5%, така че общо взето горе-долу безобидна работа, но ние българите сме къде-къде държеливи на тази работа. Всъщност Галина Ангелова успя, която е вице-президент на асоциацията, да ме очуди, защото аз винаги съм смятала, не знам защо аз го възприех от самото начало така, че идеята бира-понг винаги се свързва с каузата Даун. Аз така, че това е само българската бира-понг асоциация и идеята идва от теб заради твоята Ванеса. Точно така, да. Добре, кажи, реално тези 5 лева вход, които отиват за благотворителност, как успяват да помогнат на децата с синдром на Даун? Чисто механизма как се случва? Случва се последния начин. Заплащайки всеки един членския си внос, входната такса за турнир, ние ги събираме тези парички, насяме ги в банка, с която имаме договор, след което ги привеждаме директно на логопедичния център, с когото също сме сключили договор за съвместна работа. Тоест, не ги даваме директно на родителите, защото има хора, които наистина нямат никаква финансова възможност да си позволят нови дрехи и понякога дори храна, камо ли да заведат детето си на логопед или на психолог или на физиотерапевт. Точно с тази цел ние ги превеждаме директно на специалистите, които работят с децата, за да не става аз днес ще взема 2 лева от тези пари да си купа хляб и мляко, примерно, утре ще взема 5 лева да купа еди какво си, в един момент тези пари свършват. И те няма да отидат там, където ние искаме да отидат. А ние искаме с тези пари да помогнем на децата след 1 година да говорят по-добре, понякога да проходят, дори защото има дечица, които не могат да ходят, имат нужда от работа с физиотерапевт, други деца да станат по-контролируеми, защото има хиперактивни деца, които не са съсредоточени, с тях се налага работа с психолог. И така нататък, и така нататък. Кажи ми, кое е най-важното, което искаш да остане и от този разговор в съзнанието на нашите слушатели за децата с Даун? Има огромна заблуда в нашето общество по отношение на тях. Много ми се иска след време, това всъщност е идея на господин Илчев, президента на асоциацията, след време, когато ние станеме по-големи, по-мащабни, като асоциация, като брой членове, като брой отбори, да отидеме с нашите маси, да ги опънеме пред парламента и когато някой ни попита защо вие тук сега играете бир-понг, ние да кажем защото има едни деца в България, на които не се обръща внимание, защото има едни хора, на които се отказва медицинска помощ, защото в нашето законодателство няма перо, което е насочено към тези деца и към тези хора като цяло. Няма просто държавата някак си ги игнорира, някак си ги заобикаля, някак си не ги забелязва. Нелепо е, има една единствена програма в България по европейско финансиране, казва се Асистент за независим живот. Нелепо е да ти искат 2 папки с бумащина, които ти трябва да осигуриш, да ги занесеш в бюрото по социално подпомагане, да се явиш на конкурс и да чакаш 1 месец точно твоето дете да бъде одобрено, и то, за да ти дават пари, всеки месец някаква смешна сумица, която не стига за абсолютно нищо. Другото, което ми се иска да кажем е, че това са не напълно нормални, прекрасни деца. Казвам го, защото
броя на хромозомите не може да бъде определящ, когато става дума за човешко същество. Моето лично наблюдение е, че те са изключително любовни. Не знам дали някой от нашите слушатели е гушкал дете с Даун, то няма такова гушкане. Те са пълва с любов, те са толкова чувствителни, толкова благодарни, толкова емоционални, толкова огромни сърце имат тези деца. Някои от тях стигат много далече в спорта, в изкуствата, в пеенето. Аз познавам дете, което пее невероятно добре. Така че не бива да ги изпускаме, не бива да ги подценяваме и не бива да ги забравяме по никакъв начин. След малко продължаваме да говорим вече за партии и състезателната част. Повече с теб. Ние сме в бира-понк настроение, говорим си за бир-понк ли по-правилно? Бир или бира? Български може би бира. Няма значение. Да. С Галина Ангелова, вице-президент на асоциацията, и Слави Митев, парти менеджер и студентски координатор. Сега започваме с парти частта от разговора. Слави, тази вечер ще има ли специално Хелуин бир парти? Бир-понк, чеса, Хелуин бир-понк парти. Не ми е лесно. Точно така. Само затрудних се здраво. Да. Ако искате тематично, можем да го кръстим зомби бира-понк. Ако така звучи по-добре. Okay. Нали, Хелуин е страшен празник. Ти си бил страшно зомби миналата година. Днес на какво ще се преобразиш? Само мога да кажа, че няма да съм фея. Галя, ти? Аз по същата логика няма да съм Супермен. Добре, ще трябва да дадем да ви видим тогава. Заповядайте. Добре, какво се случва? За тази вечер конкретно или по принцип с нашите партии? Почваме от тази вечер и след това продължаваме по принцип. Тази вечер тематично. Украсата, силна музика, хора с костюми, много партии, награди, изненади. Всеки, който желая. Има ли вече утвърдени отбори? Между другото, аз понеже гледах няколко от отборите във вашата страница bnbpa.com и гледах тук Лозенец Юнайтед, Тигъра и Вожда, шефчетата са много готини. Има вече такива наложени отбори, които са с доста сериозни резултати, така като гледам. Има, да, и постоянно има нови и нови отбори. Турнирите, които се провеждат, се събират точки на база на постигнатите резултати и в момента всяка седмица се провеждат турнири, от които се взимат квоти за класация в българския национален отбор, тъй като, вярвате или не, макар и млада асоциация, вече ходихме на европейско. И? С 3 отбора. Къде сме ние? На четвърт финалите отпадна последния отбор. Това е страхотно. По-страхотното е, че малка държава като България само с 3 отбора на фона на държави като Италия, Германия и прочие с по 10 плюс отбора. Та малката държава България успя да спечели сърцата на публиката и имаме филм, с който да го докажем, как агитките на всички държави скандират България. Сериозно? Точно така. Може би сме имали нежно участие в финалите, В смисъл... Дама? Не, но можеше. Не. Въпреки, че моята приятелка е доста по-добра от мен на този спорт. Аз това забелязах, между другото, когато аз играх бир-понк, че жените бяха едни от най-добрите. Защото са по-съсредоточени. Да, някак си не знам как се случва, обаче те целят много добре пинг-понгчето и биричката. Само, че състезателната с вода, нали така беше? Така е. Добре, започвате сега една парти серия, която всъщност включва хип-хоп. Ще застъпите повече хип-хопа и ще има хип-хоп изпълнители на живо? Точно така, ние вече минахме едно парти. Преди известно време се зароди идеята за тази парти серия с моя добър приятел Тото от Скандал, група Скандал, да организираме тези неща. И говорихме, седнахме и го направихме. Имахме 15 на изпълнители. Мога да ви изредя, ако искате, на миналото. За колко време може да ги изредиш 15? Ако съм като рекламите на лекарства, много бързо. Айде. Руди Долимулин, Кукушев, Джейани, Майра, Скандал, Feel the Top Stoppers, група No Comment. Съвсем не съм запецал, не. Шегувам се. Партито беше страхотно, но предстоят още по-големи да правим. Свързваме се с все по-известни, да кажа, изпълнители. Не мога да кажа по-добри, защото за мен всички изпълнители в бранша са най-добрите, тъй като са си нашите български изпълнители. И се надяваме да увеличим посещаемостта и съответно да можем да помогнем на повече дечица и да се забавляваме заедно. Ако някой му е интересно да дойде да поиграе,
на други може да им е интересно да дойдат да помогнат на децата. И ако има някой спонсор, добре дошли. За мен най-готиното е, че тук наистина това е едно прекрасно забавление, се съчетава с прекрасна кауза и в крайна сметка един огромен купон, това, което аз преживях, може би на едно от първите бирпонг партиите. Много ви благодаря. Галя и Слави, стискам ви палци и както така вметна небрежно. И ако някой спонсор се заинтригува, добре дошъл. Добре дошъл. Всичко добро и прекрасен Хелоуин днес. Благодаря.